Здравейте, казвам се Ангел и съм един от хората, които страдат от астма. Или поне страдах в минало време вече. Преди 2 години имах страхотен проблем. Пушех по това време, държа да отбележа, че доста пушех, по над кутия на ден, при което започнах сутрин, не мога да стана, никаква сила от мен, буквално излизаше от белите ми дробове, виенската филхармония, звуци, всякакви. Започнах да търся решение, лекари, пулмолози, 2-3 естествено, тъй като не вярвам на един сервизен техник или на един лекар никога. И така започна моето ходене по мъките, една болница, втора болница, изследвания и така нататък. Всички ми назначаваха различни инхалатори, които ми действаха добре, нали. Държа да отбележа, че това бяха инхалатори с кортикостероиди, които хич не са безобидни всъщност. Всеки продукт, който е с кортикостероид, не е безобиден. И тези инхалатори започнаха да ми помагат. Като след около 2 месеца общо взето живнах, започнах да дишам нормално, да живея нормално, събуждах се така с нормален тонус, като преди това беше страшна мъка да стана от леглото, тъй като нямах абсолютно никакъв пауър сутрин. Това беше брутално просто. Нали, с всичкото свирене и така нататък от гърдите, което ми излизаше, беше нещо страшно. Съответно спрях и цигарите, естествено. Това не помогна особено много на астмата ми. Продължавах с инхалаторите. Опитвах се да ги спирам веднъж 2 пъти всъщност, като на втория ден просвирвах отново, нали, усещах тези звуци от гърдите ми да излизат. И когато попитах лекара кога ще ги спираме тези инхалатори, неговият отговор беше никога. Ще ги ползваш до живот. Нали, сутрин 2 вдишвания с въпросната прах от инхалаторчето, вечер 2 вдишвания и така, нали. Не съм имал, държа да отбележа, не съм имал пристъпи, нали, тежки астматични пристъпи, от които вече да се задушавам, да не мога да вдишна въздух и така нататък. Просто не можех да дишам нормално, звуци много излизаха от белите ми дробове и съответно нямах сила, абсолютно никаква сила. Нали, с инхалаторите, да, имаше подобрение, но аз не желая да ползвам кортикостероидни инхалатори цял живот. Това е нещо, което, нали, ако помагам на белия си дроб, начин очевидно ще вреда на нещо друго. Няма как, нали, всичко да е перфектно в този случай с такива медикаменти. И тогава започнах да търся различни други решения. Нали, като всички лекари преди това ми казаха, астма не се лекува, това е много тежко заболяване. Нали, даже, нали, те ми обясниха самите лекари, че повечето от тях дори не знаят от какво се получава реално астмата. Нали, не работя в среда, която е с мръсен въздух и така нататък. Просто получи се. Нали, пак казвам, бях пушач тогава, сега не пуша. Взех си урока общо взето. И за щастие тогава срещнах един човек с изключителни способности и дар от Господ според мене. Този човек се казва Марин Минчев. Той е биоенерготерапевт. Като, честно казано, въобще не вярвах в такива неща. За мен това беше някакво табу и си мислех, че, нали, поредния човек, който ще ми вземе едни пари, няма да свърши нищо. Срещнах се с този човек. Прекрасен човек, на който съм изключително благодарен за това, което свърши. Поговорихме си около 5 минути. Този човек лекува с енергия, биоенергия. Каза, легни тук на това легло. Легнах, отпуснах се, сложи си ръката на гърдите ми, при което усетих една топлинка. И така няколко минути станах. След това, по това време бях още с инхалаторите, не съм ги спирал естествено. И в момента, в който си тръгнах от там, нали, седа и си мисля, сега как да разбера дали ми е помогнал. Защото, нали, всеки човек очаква да види някакъв резултат мигновен, на секундата и така нататък.
и реших спирам инхалаторите. Имах 2 инхалатора по това време. Реших да спра инхалаторите и да видя дали пак ще ми просвири белия дроб. Значи вече 2 години нито ползвам инхалатори, нито хапчета, нито абсолютно нищо. И смея да кажа, че се чувствам уникално добре. Събуждам се с сила сутрин, с тонус. Абсолютно нищо общо с преди, което е било. И нали, моите уважения към всички пулмолози, но инхалаторите са просто нещо, което притъпява симптоми. За мен това нещо не лекува, както и въпросните лекари ми обясниха тогава, че астма не се лекува, че не знаят от какво се получава, включително астма. Ами аз установих, че с биоенерготерапия всъщност се лекува. И то не е само астма, тъй като мои познати и други хора видях, които се засичахме буквално там. Когато бях на единствената ми терапия при този прекрасен човек Марин Минчев, имаше други хора, които чакаха също. Държа да отбележа, веднъж съм бил на подобна терапия и не съм ходил втори път, нямах нужда от нея. И след като излязох, аз спрях инхалаторите и очаквах да просвира отново, което не се случи вече 2 година. Не казвам нищо конкретно относно това дали някой е бил доволен, дали някой е бил недоволен. Аз казвам моето лично мнение, моя личен опит, нали, с биоенерготерапията и специално с този прекрасен човек Марин Минчев. Така че какъвто и здравен проблем да имате, първо се образовайте по въпросния проблем, консултирайте се поне с 2 лекари и не слушайте винаги какво ви казват всичките, винаги поставите всичко под въпрос. Имайте предвид, че има съвсем природни решения, не винаги те са химически, медикаментозни и така нататък. Има винаги решение за лекуване на всяка болест. Няма нелечима болест. Лекарите на мен ми обясняваха, че астмата е нелечима. Ами, 2 година аз се чувствам прекрасно след една терапия при Марин Минчев. Така че от личния ми опит мога да ви го препоръчам. Търсете този човек, ще го намерите в интернет, не е толкова трудно. На мен лично ми помогна, за което съм изключително благодарен, че не ми се налага да се моля на здравната каса да ми изпишат 2 инхалатора за месеца. И дали ги имат в аптеката или трябва да отида в още 5 аптеки да ги търся, защото то нещо като е по здравната каса, естествено пак го няма. И се започва едно ходене по мъките, което е абсолютно излишно. В смисъл, излекувайте се. Не си притъпявайте симптомите на нещо и да мислите, че се чувствате добре, защото няма да се чувствате добре, това ви го гарантирам. Аз бях вече в тия обувки и отлично знам какви бяха усещанията при мен, когато нямах абсолютно никаква сила да стана от леглото просто. Така че личният ми съвет към хора, които имат не само астматични, белодробни, дихателни проблеми, а и каквито и да било други, консултирайте се с Марин Минчев. Най-малкото, което ще получите адекватен отговор на въпросите си. Този човек има дар и той е дар за всички нас. Не е само за мен, не е за него си, той е дар за всички хора, които искат да бъдат излекувани, изцерени от нещо. Хубав ден на всички, бъдете здрави!